Добре. Би трябвало да сме живо. Дап. На живо сме. Та, здравейте хора. И добре дошли в втори епизод от поредицата ни на Dark Souls. Вчера имах малко проблеми с качването на клипчето. Като клип след стрима, но реших, оправихме нещата и всичко вече е наред. Като цяло това е всичко, което трябваше да направя вчера за клипа. Клипът е качен, всичко е както трябва. Можете да го гледате в YouTube, моя канал, като цъкнете там, ще излезе като най-новия клип. Можете там да го гледате. Сега само да си оправя, защото малко сложно става, защото аз трябва, нали, стримвам от PlayStation. Като съм на компютъра, оттам трябва всичко да оправям. Ох, момент, защо не се промени? А, да. Така, сега трябва да сложа description също от миналия клип. Ето така. Трябва да напиша също и нещо отдолу. Но за днес имам план. Какво ще правим? Вчера бихме църквата. И днес ще продължим напред с вземането. Първоначално ще се върнем към църквата, защото оправих нещата с DLC-то. Вчера имахме проблеми с него. Оправих нещата. И сега би трябвало всичко да е наред. Затова като отидем там, би трябвало да видим един човек. И оттам вече не знам какво се случва. Това е много аз никога преди не съм го играл. Така. Нека само видя дали всичко е наред. Извинете, че имат най-малко повече време. Защо не се качва тъмнела? Трябва да се качи, ама не се. Добре, поне да видя дали. Не, би трябвало да се. Да. Сигурно се е качил, просто му отнема малко време. Така. Та. Нека започнем. Само трябва да си оправя това. Ето така. Та, нека започнем. Да говорим с този печага. Който преди ми питаш за тези At the църквата. fiddles, if you have, you can make better use. Този наш They приятел sort ни your game помогна in в the eye църквата. patch. И сега вече сме. Ни даде един джем, с който може да си обгреднем едно от нашите оръжия, което няма ние да направим. Така, за този епизод имам планове. Първоначално трябва да минем през Фарен Кип, място, което най-много мразя в цялата игра. Трябва да направим квеста на Джо, т.е. да го убием. Е сега след малко. И като цяло това е, мисля, че което трябва да направим този епизод. Затова, да, нека говорим с този пичага. Той идва тук след известно време. And fast on the trail of the lords, then these red eyes are for you. Така, той сега ни дава крак реда и орбове, с които можем да инвейдваме другите светове. Обясних какво е инвейдването в миналия епизод, затова ако ви е интересно, можете да идете и да го изгледате. Use them to pillage embers and briefly heighten your strength. What else are unkin? Така. Pillage embers, whatever. Той ни кара. Той ни кара да инвейдваме и да правим инвейжни. След това ще ни даде още един малък квест. Ah, and we meet И again. тук се срещаме отново с We spoke Санзо. before on the road of sacrifices. Anri of Astora. I'm well pleased to see you safe. We reached the Cathedral of the Deep, but Aldridge's coffin was empty. The man-eater must have left for his true home. The little doll in the empty coffin told me. Aldridge is said to hail from Irithyll in the Boreal Valley, an ancient fabled city. A pilgrim told me that the city lies beyond Farron Keep, and so becomes our destination. Aldridge's honest home is Irithyll, a pilgrim. Така, той ни казва, че трябва да тръгнем, Aldridge. че той също с приятели си Хорас ще тръгнат към Иритио от
буряната поляна. Поляна мисля, че се превежда се. Превежда Шейм. Те ще тръгнат натам и ние също трябва да тръгнем натам. Това е нещо като малка подсказка. Та. От Фармкип трябва да вземем едно нещо. Първо да проверя дали има още сорсерите от нея. Не. Трябва тия всичките да ги купувам. Ето на този пич трябва му на този пич трябва да му нося едни скролове. Така. Има момент. Сега ще ги намеря скроловете. Това мисля да направя днес, е да взема един от скроловете, който се намира в Фармкип, на където ние в момента сме се запътили и трябва да взема още няколко неща, които пропуснах в миналия епизод. Както си спомняте, минахме църквата с един човек, който ми помагаше. Момент, трябва да намеря скроловете. Оф, трябва да ги намеря чрез ачивмента. Така, извинете за... ще опитам да добавя музика в следващия епизод. Не съм сигурен дали ще успея, но ще се опитам да добавя някаква музика за моментите, в които седя тих. Така че... Да, ще се опитам. Не обещавам, че ще успея, но... Но ще се опитам. Така, трябва тук да проверя просто на къде. Трябва да тръгна. Така, това е огня. Номер 12 е Sage's Crow. Така, тук като се излезе. Къде е номер 12? Добре, първо трябва да минем през цялото нещо и тогава да го вземем. Което малко ме дразни, но какво да се прави по въпроса. Така, нека първо започнем с DLC-то. За да вземем новия контент. Ще бъде интересно, надявам се. Така, отиваме там. Та, миналия епизод също освободихме Сигурд от където се губя, където Пачес го беше заловил. В кладенеца от църквата го спасихме. И сега можем да изпратим нашия приятел Грей Рат, който е в Файлинг. Можем да го изпратим. Ето го. Merciful goddess, mother of the forlorn, who have no place to call their own. Please bear witness to our resolve. Fire for Ariandel. Fire for Ariandel. And the ash. To kindle flame. Така. Wait. You've the same scent as that woman. Then you must be an action one. You must be. Oh. You don't know how long I've searched. Oh, don't mind me, didn't mean to fall apart. Now, Ashen One, I have a kindness to ask of you. My lady lives in the cold land of Ariandel. I need you to show her flame. A proper flame that will burn the rot away. If you truly are ash, then it must be fire that you seek. Така, тук той иска да ни прати при неговата леди, при неговата жена, мисля, че или сестра, не съм сигурен, за да й покажем огън, защото ние сме носители на огъня и ние ще приемем. Разбира се. Така, сега получаваме кътцини. Thank you. They of ash never fail.
Just a moment, then. The painting of Ariandel. Well, rotted scrap of it, that is. Go on. Take it. Touch it. Cazzo, che hanno il gruppo farendo? Fanno su questo successo pure te, gran. And then the ashes were two. Tommy dice un altro giorno. Ok. Ca, tot fa il reference con pure te, gran. Където има една... едно място, което можете да отидете, може и да не го отидете, не е важно за историята. Което е нарисувания свят на Ариандел. Та картината е скъсана, както казва той, и той носи малък фрагмент от нея. Та чрез това ние влизаме вътре. И нека видим къде това ще ни отведе. Ужас! Какво е това? Have you just arrived? How very unusual. Just how long has it been? Rejoice, my new friend. For this is a true haven of the forlorn. The cold and gentle painted world of Ariandel. Quick, go along. Find one for yourself. A sweetly rotting bed to lie upon. Така, тук се спомня, нямам никаква представа къде, обикновено се спомня на един мост в първата игра. You're no exception. We've all seen terrible things, but you're safe now. Let it ease your burden. Ariandel will make a fine home for you. So, go on ahead. A sweetly... Така, той ни казва, че тук ще живеем. Quick! Go a sweetly... Quick! Надявам се не. Че тук ще си останем един вид. Да си намерим място, където да лежим. Ето, нарисувания свят на Ариандел. Ох, това място е красиво. What? Снежна картина, Лецус. Не мога да повярвам. Та ние можем да се махнем от тук, за разлика от първата игра. В първата игра не можем. В първата игра трябва да минем мястото, да можем да излезем от тук. Затова така, нека просто започнем да експлорираме. Аз не знам къде, нали, и какво правя тук, в тази игра. Това преди не съм го играл, тази част от играта. Това съм предполагал някакви пазачи, може? Може би. Не, не са толкова силни. Да, не са толкова силни. Можем да се справим с тях. Не бих тръгнал направо напред. Искам първо тръгна насам. Лад, защо му удрям щита? Стига де. Този мръсник. Ето смърт. Така, това предполагам са някакви пазачи на Ариандел. Не знам, в първата игра ги нямаше. Но предполагам са някакви пазачи. Това как... What? Това е някаква жена. Ой, тук има още една. Да, нямам представа какво. Ето вижте. О, даже малко.
Тате малко подпалено там. Епа, не умря от два пъти. Арде! Смисъл тук не мога да ви обяснявам много какво се случва, защото аз самия не знам. Както казах, преди не съм играл тази част от играта. Но ето го огъня, откъдето започнахме. Просто нека продължим напред явно. Връщам се към него само за да видя, нали, да имам някаква представа. Тук, в Ариандел. Той каза, че жена му иска пламък. Те всичките носят пламъци. Да ги гледа тях. Буболечка! Ма каква е тази... гадна буболечка. По-нататък в играта става много трудно. Не тук в този свят. Защото ние ще направим всичко в играта. Няма да пропускаме части от нея. Става доста трудно по-напред. Затова сигурно ще умирам много пъти. Затова, да, извинявам се предварително. Затова, а сега къде съм? Тук ли огъня? Да, така, огъня ми е тук. Така, затова просто трябва да продължа напред, предполагам. Така. Оп, знаеш ли. Щях да кажа, че това тяло изглежда много така странно да си седи. Какво, моля? What? Какво става тук? Ох! Огън! Нещо ме цепи с огън. Това ли бе? Какво е това? Вещица! Още една гадна вещица! И още една! Стига да е! Айде, смърт! Не! И вълци! Ох, мале! О! Гадните вълци, не! Помощ! Какво става тук? Хора, не знам какво се случва. Ох! Така. Оп, някой гледа стрима. Здравейте. Да ви обясня докъде стигнахме. Вече сме в сажите на Ариандел. Не знам къде, какво се случва от... не знам какво се случва от тук, но се бил с някакви гадни вещици. Обвиняваше в първата игра. В Ариандел. Затова много не знам какво става. Така, имаме път на там, но имаме път също и на там. Ние всъщност откъде паднахме? Ние паднахме от някъде. Не паднахме ли от ето тук? Така, паднахме от ето тук. Ето от това равнище. Имаше едно тяло и ние се хвърлихме от него. Затова имаме опция да продължим напред и имаме опция да продължим и наляво. Аз ще взема това и ще продължа наляво. Ох бе, вълци! Ой, този е голям! Ах, мамо! Не ми бийте! Гаден вълк! Някой коментира. А, брат ми гледа. Здрасти.
come. You hear? Така. Тук има... Пак ме пръстят гадните пламъци на гадните вещици. Тази жива ли е? Жива е! Извинете за това. Та, това също ще се гледа и като клип. След това го качвам като клип на канала си. Затова, като гледате, че няма никой тук и аз просто си говоря, просто знайте, че това ще го качвам след това като клип. Гадната вещица. Те, тези вещи също с какво представляват? Някакви дървета? Ох, ето е още една. Смърт. Те имат стагър. Така че трябва да ги бием с пламък оръжието си. Та жива ли е? Не, тя е мъртва. Какво има тук? Бомби. Това тяло изглежда се едно иска да избяга от тука. Ние отиваме навътре, естествено, защото не сме много умни. Така. Имаме отново два пътя, по които мога отида. Ще отида на... Вау! Добре, това май си го спомням. Да! Ние сме преди моста на Ариендъл. Това в първата игра не можехме да го... О, дупка. И вътре огън! Това преди не можехме тук да влизаме. В Ариендъл в първата игра ние се спамахме на моста, който сега ще... Ето го. Не, този мост се спамахме преди. И не можехме да идваме насам назад, беше блокиран пътя. Но явно сега не е. Явно са оправили мястото. What? Добре, първо ще се върнем назад. Обаче, защото пропуснах няколко неща. Явно съм тръгнал в правилната посока, без да искам. О, защо стана толкова мъгливо? Това... Защо? Отново никой не ме гледа. Това не е проблем. Така. Да, тук явно се заклещих. Извинете, ако по някакъв път е малко скучен стрима. В момента просто не знам какво се случва. В смисъл, тук не съм бил преди. И затова го експириенсваме едновременно, за първи път. Затова вие знаете за това място, колкото и аз. Също, аз знам малко повече заради първата игра. Но все пак... Не знам какво се случва тук. Не мога да ви обясня. Повече от историята и такова. Стига е рипта, бе. Така. Това място... Малко история за него от първата игра, която знам. Не знам дали е валидна за тази игра, но би трябвало. Историята на това място е, че такъв артист преди се е опитал да създаде нов свят чрез магическа картина, в която, ако имате специална кукла, можете да влезете в нея. Беше така в първата игра. Със специална кукла се влиза в нея. И той се опитал да създаде нов свят, в който той може да живее. О! Здравей, казарма! Здравей, Сашо! Как сме? Да, здравей! Така. Това място, както вече казах, е нарисувано от един артист. Не се знае, не мисля, че се казва какво е точно. О, не. Но е от някакъв артист, който иска да създаде нов свят без такова. Без тази болест, която налита... Не, то не е болест, то е по-скоро проклятие, което налита хората. Да могат да умират
много пъти, след това, когато умрат прекалено много пъти, поудяват. Това го обясних отново в първи епизод. Малко по-добре от сега. Защото тогава беше нещо като обобщителен епизод. Защо си зле, бе? Ало? Какво ти има? Беше малко като обобщителен епизод, така че ако искате да разберете малко повече за това какво се случва, можете да отидете и да го изгледате, качен на канала като епизод. Като клип, не като епизод. Можете да отидете и да го изгледате, ако ви е интересно. Ако не ви е, еми, не дейте. Но ще е добре, ако ще гледате тази поредица, първо да изгледате първи епизод. Така. Нека продължим тук напред, за да видим какво има, но ние открихме всъщност Ариендел. Затова нямаме особено голям бенефит да идваме насам. Аз мисля, че насам е Ариендел, а не на другата страна. Да, знам, че си само ти, но обаче след това качвам клипа на... като клип. Качвам стрима като клип и затова... Ау, what? Какъв си ти? О, не! Не. Ох, бе! След това качвам стрима като клип и затова говоря се едно, има много хора тук. Но всъщност, реално един или двама, които гледат обикновено. Ох, не, защо има толкова много вълци сега изведнъж? Аз май ще умру. Обаче. Е, стига да е! Добре, умрях. Как, какво тър... Той дед ми говориш, ще го режеш ли? Тоест? Какво трябва значи, ще го режа ли? И защо имаш снимка на котка? Оф, не! Сега трябва да се върна до там. И да убия гадния вълк. Точно да го правя ли? Не, няма да режа нищо от клипа, ще го качвам така както е. Не защото нямам време и не искам, просто защото не ми се занимава с това. В смисъл, аз го качвам всичко, което е на стрима, го качвам като клип, за да може да гледате всичко, което се е случило, да не спускам нищо. Така, по-късно ще убия онзи големия вълк, защото сега искам просто да продължа с Ариендел. Ето тук обикновено се спамваме от миналата игра, някъде ето тук по средата на този мост. Обикновено е малко щупен. От тази страна не може да се мине. О! Тук има стълба. Добре, връщаме се. Тук има стълба някаква. Тук не може да се мине. И сега може и оттам идваме всъщност. Това явно някакси са успели да дойдат до тук ли, не знам. Не мога да ви обясня точно какво се случва. Вече няма втори. Само един човек гледа. Между другото, ще ви помоля, когато влезе някой... Оп. Когато влезе някой нов, аз ще казвам винаги да пиша коментар, за да разбера кой е. Защото не знам как да видя кой гледа стрима. Не показва имената, освен ако никой не напише коментар. Показва само колко хора го гледат. Може да има някакъв начин, с който мога го видя. Аз просто не съм сигурен как. Затова всеки път... Оп, това се самоби. Или пък не? А, да, самоби се. Всеки път, когато някой влезе в стрима, ще го помоля да напише коментар, за да видя кой е. Така, нека продължим напред. Сега отиваме към Ариендел всъщност. Така, както казах, се спамваме ето тук някъде, по средата на този мост. Той е малко почупен. И продължаваме напред към Ариендел. Обикновено тук беше първия бонфайр. Ето точно тук. Но сега не е. О, тук има корвияни.
Какво правят корвианите тук? В миналия епизод също ви обясних какво бяха корвиани, бихме се с тях. Те се молят на нещо. На какво се молят и те не знаят. Така. Та. Това е много по-различно от преди. Кое е това? О, тук има нещо. Знаех си. Така. Благодаря на всички, които гледат клипа. О! Well, you look to be unkindled. No bell tolls. And yet you've slipped into the painting. Oh, no matter. If you've lost your way, the words of Lady Frida will guide you. Now, go on inside, show respect and listen carefully. Казва ми да вляза вътре и да респектувам. Еми, не, сори. Чакай, всъщност ще говоря с него докато не... What's keeping you? Show respect and let Lady Frida speak to you. Това ли казвам? What's keeping you? Show... Така, това е единственото, което казвам. Нека влезем. И да видим... Коя е Lady Frida? Чувал съм за нея преди като бос, но не знаех, че е в това DLC. Какво има насам? Някакви... Оу! Това се вижда като врата, която може да отваряме. Явно не. О! О, what? Така, мисля, че знам сега къде се намираме. Сега ще слушаме тази жена, какво ще ни говори. То нека започнем. Welcome to the painted world of Ariandel. I am Frida. I have long stood beside our blessed father and the rest of the forlorn. But forlorn thou seemest not, Ashen One. I know not the missteps which led thee to this painted world. But thy duty is all, and thy duty lieth elsewhere. Return from whence thou camest. I presume it visible to thee, the bonfire here in this room. A meek and faded thing, but 'twill guide thee nonetheless. Така, тя ни кара да се махнем от тук и да оставим мястото на мира. Но естествено ние няма направим така, защото сме гадни и тлъсти. Затова нека говорим с нея отново. Какво? Добре, тук има някой за съмън. О, той е много тъст. О, вижте го. О, може да го поканим по-късно. Но, нека го върши. Yes. There is a thing thou shouldst by rights possess. Ours is a chance encounter, to be sure. Порта не мога отворим, ба. Perhaps it was meant to be. Let this be a remembrance of this cold world. A thing to help. Така, тя ми даде now, пръстен. Thou-stop. Казва ми основно да се махнем. Но аз ще намеря някакъв друг начин да направя нещо друго. Може би тази порта наистина сега вече може да отворим? Не. Не знам, нека седнем тук. И отново да говорим с нея, може би ще каже нещо. Неп. Явно трябва да излезем от тук и да... Продължим напред някакси. Нека говорим с този отново. Lady Frida has spoken, has she not? Then tarry no longer and be gone. There is one thing inside the cold painting. Curiosity could be your cross. Stray from the withering flame and the snow will swallow you whole. There is one thing you can... Така. Не можем да променим, затова ще се върнем назад. И ще убием онзи гаден вълк. Големия. Тя ни кара да се махнем, но аз нататък виждам още неща. Макар че не знам как да идем там. Може би от тук може да се продължи напред. Някак си. О, там има още една стълба. А как се... Какво? Добре, там видях още една стълба. Първо ще убием тлъстия гарен вълк. Защото той
Drăznito. Ca, uchiome na tam v momenta. Tuk. Tuk je vojmaše, zaboravih. A da, točno ništo. Така, сега трябва да убием гадния вълк и да му влезем в хралупата. Ето я, гадната жена, гадните вещици. О, те тези май не са живи. Аре. О, този се е молил на тази вещица. Смърт! Не, ти няма да живееш. Гадна вещица са. Още една. Не е така моята. Умри. Чудовище. Арва. А така. Смърт, куче, не сляма. Смърт. Това е вълк. Това е жив вълк. Ах, вие гадни вълци. Гледи. Гледи са големи. Майя. Хи-хи-хи-хи. Още вещици. А не е лошо. Ма какво съм ви направил? Освен да ви убия. О, не, другата ни стреля, но мен съби веждата. Така. Е, сега ще си взема. Ох, майко! Това поста какво прави? А какво те могат да се движат? Не сте ли дървета, бе? Как се движите, бе? Ало? За къв сте за ти, бе? Това може да са мъже, ама имат коса, дълга. Абе, ти как си жива? Ох, ох! Добре, ще убия вълците един по един. Е, стига виде! Мамичката ти. О, не, много вият. Арбе, какво ми се забите? Ох, още една гадна вещица. Вмисля от живота ми. Ти, чудовище. Ааа, гадните планъци на, на гадната вещица. Ох, майко. Смърт. Още една ли, бе? Колко сте вие? Така, както видяхме Фрида, Леди Фрида, Фрид, или Фрида, не знам точно, ни кара се махнем от тук, защото казва, че имаме по-добри неща за правене и че сме тръгнали на друго приключение да не идваме тук. Макар че аз малко така няма да я слушам. Защото си купих това DLC за доста парички. Не, майтапа се. Просто искам да го мина. Интересно ми е. Иначе имаме шанс да се махнем. Тя каза, нали, че забелязваме това. Огъня в стаята им. Огъните ни дават право на телепортация, така че можем да те се махнем от там, ако искаме. Този е малко по-голям от другите вълци. Но онзи най-големия, просто той ме стресира изключително много. Така. Пак ли някой вие? Ох! Ох, майко! Келеши. О! Така. Сега онзи гадния вълк от другата страна, който беше големия, него трябва някакси да го привлечем насам, за да не повикат гадните си приятели. Нов коментар. А, ти се махна. Добре. Благодаря, че таковаш. Благодаря, че гледаш стрима. Надявам се да ти е интересен. Така. Ето го гадния вълк. Ето го там. Мога ли да го уча? Не точно. Учи го в кръка. Сега в тялото. Мога ли така да го убия? Не мисля. Обаче, ако доближа, той ще ме нападне. Чакай, трябва има и още един.
Еми, мен много ме радват тези игри. Не знам защо. Но да. Тук няма ли още един вълк някъде? Аха, ето го, знаех си. Знаех си, че ще ме измамят. Ахъ, този вълк много демидж бива. Ах, гадния вълк, как ми го избегна? Така. Сега другия вълк ще скочи. Поне така мисля. Ето го. Така. Оп, подмина го. Ето, идва. Ох, леле. Боже, дай сили. А, не! То ни трепе. Ма как? Аз го избегнах. Как? Този вълк е хакер. Стига де! Не. Нямаш право ти. Как да го убия? Стига де! Какво той изчезна? What? Къде отиде? О, не! Да не би... Това той ли е? Не, това е някаква по-малка версия. Ох, са... Малките ли ще ми бият? Ох, ама къде отида големия? Само е страх, че ще изкочи от някъде. О, двама човека гледат! О, благодаря за съба! Това. Алекс, благодаря за съба. И още един човек гледа. Благодаря за втория човек, който се включи. Надявам се да ви е интересно. Така. Той скочи от тук вълка. Така че може би насам има нещо друго, което мога да взема. Ще помоля втория човек, който гледа, да напише коментар, за да разбера кой е. Каквото и да е, няма нужда да пише нещо смислено дори. Какво е това? Добре, здравей. Не е с лошо да е. Само да не взема да умра от този гигант из дразата. Момент, сега ще прочита коментара, видях, че е. Така. Така, вторият човек... не мисля, че ще напише нещо, но... все едно. А всъщност той има ли някакъв начин... това, Алекс, да видя Сашо, да видя това, кой гледа, ако не напише коментар. Мога ли да разбера всъщност кой гледа? Ох, знае си, че е жива. Тая лъжкина. Някой коментира. Еми, аз не знам. Обаче не знам как. Аз сега съм тук на Analytics страницата в
в YouTube live stream, където е, на компютъра си. Ох, какво беше това? О, не! Още един такъв ли? И нещо само стреля. О, опа! Не! Нищо. Малко се усрах. Ох. Да, не знам на къде трябва да тръгна. Това е въпроса в това DLC. Че просто не знам на къде трябва да тръгна. Фрида нали ни каза съответно да не идваме насам. Ама... Каза ли се махнем от тук? Ама аз не искам. Аз искам да си продължа. Еми... Не знам какво друго да правя, освен да си продължа. О, какво беше това? Ръчка. Която не мога дръпна. There is one thing. Добре, може би... Трябва да намеря някакъв... Добре, това там е кулата, от която сега преди малко бяхме при нея. И сега трябва да се върнем отново към нея. Но вижте, там има стълба за много по-надолу. Не знам как да стигна до нея обаче. Ох, малко ми е трудно, понеже... Онези големите бият много демидж. Да, имам The Forest. Може да направя също поредица на нея, ако някой реши, ако някой иска. Играта на мен ми е много интересна, но обаче обикновено я играя за много малко време и след това спирам. Но да, имам я. Да, но тя е на PlayStation, не мисля, че има кросплей. А! What the... Откъде? Ох, и тази ли? Аз в повечето игри, които си ги купувам, си ги купувам за PlayStation, защото компютъра ми е прекалено слаб. Ох! Така. Не знам дали мога от компютъра, но няма да я купувам по 1000 пъти. Така, сега ще се върнем на там, на където бяхме. Където ни стреляха с някакви стрели. Гаден вълк. Опа, опа. Ха-ха-ха, гаднярка. Така, още една. Бум. Вау, двама човека продължава да ми гледат клипа. Сашо и някой неизвестен. Та така. А ти, Сашо, всъщност написа ли тъпото се за понеделник? Което е на друга тема. Ти беше написала сето за петък. Така, този вълк. Така малко ще го бия. Няма да виеш. О, не, онзи ще вие. Защо извиде? Ох, тук е трудно. Не, не, не. Ах ти, мръсник. Така, както вчера казах, правя всички ачивменти,
Което означава, че трябва да взема всички achievement. И не, че трябва, просто аз искам. Заплатено в PlayStation. Трябва да взема всички achievement. И тези някои achievement се състоят да взема всички магии. Всички магии, изобщо, в цялата игра. А в играта има доста, доста магии. А това пък как е умряло? Това е живо, 100%. И това е умряло. Как са умрели? Така. Съжалявам, ако има някакъв background noise отново. Обаче не виждам в... Ето го големия. Там си е. Ах ти. Не! О, не чувам още вълци. Ох, леле! Цяла губница, хора. Маша, умру. Отново, от тъпите вълци. Така явно ще ги убивам един по един. Те атакуват всички заедно. Гаден вълк! Добре. Аз обаче... Малко ме е страх да се бия с големия вълк. Защото знам, че ще умра. Ха. Не мисля, че той се респаунва обаче, след като го убием. Затова ако успея да го убия... Някак си. Не знам как. Ако успея, той няма да се върне. Ето го там отгоре. Ма той къде отиде миналия път? Айде, този вълк го отнесох. Ох, колко ме нервират тия вълци. Почти съм сигурен, че големия вълк ще ме убие. Да какво виеш, бе? Убих всички други. Добре, ето го там отгоре. Страшния голям вълк. Не знам как да го убия. Нямам план за това. Може да повикам някой да ми помогне. Защото този вълк ме стресирва. И ако умра отново, трябва да бия всички тези отново. Затова може просто да повикам някой. Е, да, ама като го стрелям със стрели, той скача. И почва да ме... Такова. Почва да ме яде отдолу. И той е много бърз. А моите атаки са не чак толкова бързи. И всеки път като го ударя, той няма стагър. Което означава, че той просто ще продължи да ме удря, докато аз трябва да се върткам тука. И сигурно ще умра отново. Е, и сега ще го бия. Само трябва да повикам някой. Така. Една секунда. Така. Получих още коментари. Той Данчо ще го изяде. Между другото, може Данчо... А, не. Добре, сега вече само сега ще гледа. Не знам дали... Никой не ми отговаря, затова просто ще се опитам да го убия само отново. Явно. Явно ще ми се наложи. Опитвам се да измисля някакъв начин, с който ще мога да го убия, ама не мога се сета. Проблема е, че и двата ми меча, които са ми главните, този и този, са много бързи, много бавни. А вълка е ужасно бърз.
С това не знам какво ще мога да направя. Но, нека се опитаме. Ето го там. Така, сега ще го целя в главата веднъж. Ох, това беше доста демидж. Така, идва. Ох, ето. Не, спри! Не ме следвай! Не! Yes! Той падна на земята и умря! Айде! О, някой ме съмъмва. Айде бе, убих го. Щита? Когато използвам щита, ми хаби стамина. О, yes! Добре, съмъмват ме. Сега ще вземем едно ухо. Така, вчера не можах да ви демонстрирам, защото двата пъти фейлна. Фейлна съмъмването. Но обаче, когато ме съмъмнат, трябва да им помогна да убият едно нещо. Което, нали, те желаят аз да убия. И след това получавам едни уши. С тези уши, когато ги дам на моя ковенант, получавам различни реворди. Така. Ето ме и мен. Аз съм Blade of the Dark Moon. Доста готино изглеждам. Тази част е малко по-напред в играта. В Honor Londo. Тук също е горе до... Какво? Май... Май победиха и без мен. Нищо. Но така става. Съмъмват ме, ставам Dark Moon. Трябва да отида да им помогна. Ако успея да им помогна, получавам едно ухо, което го давам за различни реворди. Един от тях е пръстен, който ми трябва за ачивментите. Така. Защита, само да обясня, че не мога да използвам щита постоянно. Щита, след като го използвам веднъж, и ми свърши стамена бара, аз получавам стагър. И след като ме стагърнат, това означава, че няколко секунди няма да мога да бия и да мърдам. Ох, надявам се този големия вълк да не се респамва, защото ще е ужасно. Всъщност не беше толкова труден този път. Но все пак, надявам се да е само заведнъж. Добре, 100% трябва да ходим насам, защото няма накъде другаде. Ето го и нашия приятел. Викинг Уанаби. Хайде, идвай. Идвай! Какво ми се правиш? Добре, никой не ме гледа вече. Но това не е проблем. Ах ти! Така. Ако по някакъв път мълча, също може да гледам и в компютъра си, за да видя как върви стрима. Дали някой гледа, дали имам нови коментари, нови лайкове, такива неща. Така. Обаче отгоре ни стрелят. Ето тези там. Той всъщност не е ли само един? Малко по-високо. Бам! Не знам дали му правя нещо така. Да, мисля, че ще спра. Не мисля, че му правя нищо значително. Макар че всъщност не знам.
Това го пропусна с доста. О, отново някой гледа. Здравейте на новия човек, който гледа. Отново двама гледат. Здравейте. Така, сега в момента се опитвам се да избутам този гадния. Като цяло убих вълка. Успешно. И сега се опитвам да избутам този, за да не ме стреля. С гадните си стрели. Вълка беше доста лесен за убиване. Аз не трябваше да му свалям целия хелтбар. Какво чувам? О, не! Ма ти! Ах, ти имаш и меле ли, бе? Ма мисля, че се респамва вълка. Не знам, не съм сигурен. Трябва да видим. След като умра... Между другото, сам мисля, че тук умирам за първи път в Ариендъл. Ох, бе! Ма то как пак ме стреля? Аз не го ли терминирах? Рън! Така. Ох, тук имаме нов гаден. Ааа! Не, стоп, стига. Стоп дес, добре. Ето го! Новия гадняр. Така, нека видим. Не! Така. О, не, този влог е просто ужасен. Защо си го гледал? Защо си го причинил? Добре, ама този как отгоре пак ме стрелял? Пак отново. А? Как изобщо ме вижда? А то също кой ме стреля? О, той е някой друг. Ох! Как ме оцели? През стената. Това не е окей. О, не, няма да мога да го убия. Много малко демидж. Добре. Просто ще тичам. И ке се молим на Господ. Така. Ма какво тия стрели гърмят ли? Явно. А не, аз ще отида и ще го убия. Навлизам в гадната му кула. Точно имам чувство, че ще се съживи. Или пък не. То да ти прилича на Old Hand. Защото на мен не... Добре. Ето го гадния стрелец. Е, не, Ама ние нямаме повече хилове. Всъщност имаме. Това. Къде отиде? Ела тук гаден стрелец такъв. Арде. Ма какво правиш, страхливец? Ай. Ела тука. Не! Ах! А, не! Гадния викинг! Този стрим се справя много по-добре от вчерашния.
Вчерашния беше 3 часов. И първоначално реших, че не може да се качи. Average watch time ми е 6 минути. Не мога да повярвам. Вчера беше... Мисля, че някакви секунди. О, тук ли ме връща? Не, сега ако ми кажете, че трябва да се бия с големия вълк отново, аз просто се отказвам и продължавам напред с нормалната игра. Ако се чудите как имам толкова много ембари, в един от минулите пъти, в който играх тази игра, защото това е New Game 3, срещнах една, която ми подари там колко бяха. Много ембари, не знам защо ми ги даде, но обаче аз все пак ги взех, защото тези ембари са такива. Просто дават целия хелт, връщат целия хелт обратно и мисля, че ще е много по... интересно да съм с цял хелт и да убивам нещата по-лесно. За да ви е интересно на вас. Така. Няма да виеш! О, не. Пак трябва да се бие с гадните вещици. Ела тука. Мръсница. Така. Първата е даун. Аааа! Втората нещо ми се прави. Ама и тя е даун. Хоп. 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 Третата. Те също колко бяха. Така. Мисля, че има и още две. Да. Не, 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 няма да... Защо виеш? Гаден вълк! Пламъците на вещицата... Така. Този стрим също ще бъде горе-долу... толкова. 3 часа. 3 часа и половина, нещо такова. Стримовете ще бъдат доста дълги. Не с друго ми, просто защото играта е много дълга. Извинете за лага на клипа. Интернетът мисля, че насича у нас. Затова ако има проблеми, съжалявам. Но няма какво да направя. Особено. Освен да рестартирам рутера и да спора стрима, друго не мога да направя. Затова съжалявам за насичането. Ако има такова. В YouTube ми пише, че не получава достатъчно видео. Да, ето. Гадния интернет. Сега ако ми кажете, че оня вълк ще се върне. Връща ли се? Май не. Слава богу. Защото както вече казах в миналите епизоди, всеки път като умрем и се възвърнем или си починем на бонфайр, се връщат всички. Се връщат всички такива. Всички чудовища, всички противници се връщат. Трябва да ги бием отново. Но обаче тези, които са по-големите, които са като мини босове, тях не. И явно вълка е един от тях. Така. Няма хода на там, защото вече отидохме по-рано. Съжалявам за пикселизираното видео. Просто както вече казах, интернета не е от най-идеалните. Даже изобщо. Така. Моята стамина не е от най-хубавите също.
Трябва да си я увелича. Така. Ето го. Заклетият ми враг. Ела тук. Аре де, какво се влачиш? Сега ако ми кажеш, че не ме виждаш. Как го пропускам? What? Окей, вече няма се опитвам да му целя главата. Как го блокира със щита? Като аз се прецелих за главата. Не знам каква логика има това. Не. А така, а така. Ела насам. Ох, котю. Айде. Завъртам се покрай тях, за да мога да ги... да направя тази атака. Ето тази. Която ги убива много по-бързо. Не, ама как? Добре, той е хакер. Този има тежки хакове. Ама това няма да му попречи да умре. Затова да, аре смърт. Сега оня гадния с експлодиращите стрелци ме види. Започна ме стреля. Аз обаче трябва някакси да иде при него и да го убия бързо. Може би ако заобиколя. Този ще ме преследва сега. Така. Това е плана. Ако този ни преследва достатъчно. Така. Ела. Аре де, аре де. Стига де! Оня гадния със стрелите пак. Пак ме стреля. Колко му е рейнджа? Стига. Гли го! А, така. Брат, съм уби се. Никой не те харесва. Също и майка ти не те обича. Айде, смърт! Така, той е мъртъв. Искам да убия онзи. Отгоре, който ме стреля с гани, се стрели. Защото той е един от по-големите ми проблеми. Ето го, пак ме стреля. Нищо не мога ми направиш хлопак. Но аз мога. И ще. Ще те убия. Извинете за шумовете в бекграунда. Ела тук. Мръсен гаден викинг. Ела.
така, смърт. Не, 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 и приятелите му. Така. Айде. Нагоре, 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 бързо, бързо. Така. Сега, ако това беше стрелеца... не мисля, че е обаче. О, тук имаме една боболечка. Тук ли е? Да, ето го. Оф, не, трябва да се бием с него в това пространство. Но това изглежда по-лесно. Това излиза по-лесно, отколкото си мислех. Айде, смърт. Така. Взехме щит. Нека убием гущера. Който умира, все едно се моли. Моли се на Джоспот. Ма Джоспот не помага. Така. Той беше ето тук и ни стреляше. Да, това беше той. Тук има още един. Лад, къде отиваме? Сажите на капитан. Така. Започваме да слизаме надолу. Малко по малко. Така. Но сега като свалихме този стрелеца, ще ни е много по-лесно да експорнем. Останалата част от това място. Без той да ни стреля. Така, тук са двама. Така, сега този един ще го извикам. Заедно стъпя му, вълк. Ела. Ела, мръснико. Само не ме види и другия. Така. Вълка му още го следва. Много лоялен бе. Така. Сега трябва да се бием само с него. Ела тука. Няма се бия там при гадните дървета. Ела. Така. Айде. Уметох го. Не
Някак си успях да измягам от тази сигурна смърт. Така. Ето, мъртъв е. Кучето гадно. Така, надявам се да ви е интересно. Ако е така, можете да се абонирате. Ех. Не мога да оцеля. Ей, оцели го. Много съм добър. Така, сега гадното му куче. Така, извинете за бъкграунда. Една секунда. Добре. Този е от по-лесните същита. Така, може да правя по някой път и подкаст тип стримове, в които просто си говоря с вас, когато събера още абонати, когато събера хора, които още които ме гледат повече. Тогава ще направя това. За да може, нали, да си говоря с повече хора и тези стримове да достигнат по-голяма аудитория. Така. Най-накрая ги избихме. Отнеме 1 час и половина да стигна до тук. Тук също има нещо. Homeward Bone-ове. Не знам за какво ще ми трябват. Сега ако ми кажа, че не трябваше дори да идвам тук. Така, искам да разгледам и да взема айтеми, ако има. Не изглежда се едно има, но обаче изглежда се едно има път нагоре. От тук. От тука нагоре. Четох Трежър Ахед, ама обаче не знам, малко ме страх да не умра там. Прожаваме нагоре. Това е вълк отгоре. Дап. Там има още един. Този май не мога да го оцеля обаче с лука. А така. Ма как не умират от тази височина? Те вълци са някакви много мощни. Напред има и още вълци. О, не, големия! Не, завръщането на големия! Хора, това не е хубаво. Големия прави big return. Не искам да се бия с него, страх ме. Ама чакай, той изчезна. Той остава децата си.
Да се бият сами. Мръсник. А? Помисли, че е големия. О, не, той големия ме стресирва прекалено много. Аз го оставих на половината му хилд бара миналия път и той просто избяга. Като един малък страхливец, който той е. Сега отново ще се молим просто да не излезе от някъде. О, не! Така. Знам къде съм в момента. Така, излизам от тук. Явно наистина сме трябвали, не е трябвало да ходим там. Не знам, не съм сигурен. Но натам няма също къде да отидем. Сигурно трябва някакси да идем натам. Не знам. Трябва да намерим някакъв начин. Така, гадните бублечки сега ще се наскачат. Но аз ги убивам с един удар, така че... Не е особено голям проблем. Ей, тук трябва някакси да дойда. Не, ако скоча ще умра. Не знам. Може би... ето на самия път. През цялото време е бил пред мен. Аз направих най-цялата част, която беше безполезна. Но взехме саждите на овеца. О, не! What? Добре, стигнахме на някакъв град. Това може би е Ариендъл. Защото преди Ариендъл беше просто една църква. О, не! О, не! Тук е пълно с тези бублечки. Не, няма се разправя с тях сега. Ама май ще ми се наложи като гледам. Затова ще се върна тук отгоре. Ще дойде до тук. Не, това са друг тип. Не са онези. А какво е това, което виси от тях? От газели ми излиза? Йо. И това просто е младият вид на... това са нещо като птички. Ужас, но нищо не паричат. Добре, обаче аз ще се върна. С това нещо. До последния бонфайр, защото... има много малко естъс. Така, никой не гледа. Но това е един от най-добрите стримове, които съм правил. Watch time ми е цели 5 минути. Пикнахме към 2 човека. Към... Колко това? Към 10:30. Пикнахме към 2 човека. О, не, започват... Какво? Аз нямам повече. О, не, хора. Това не ми харесва.
Започва да ми се намаля броя такива. Ембари. Не знам дали това ми харесва. Както казах, ембарите са доста рядки. Те се казват фолуари. Добре, фолнете ме в... Това ме кефи. Така. Към 1.25 горе-долу някъде сме стигнали до две гледания на стрима, след това пак до 1, след това до 0, след това до 2 за към 10 минути, след това отново до 1, след това отново до 2 и сега сме 0. Затова доста добре се правя този стрим. Един от най-добрите, които съм правил всъщност. Какво нафиг? Къде се баси хейтерите? Знам, че видях такава, знаеш? Това го има в нормалната игра. Ох, мразя звуците. Но тук са ужасно много такива. Няма и някакви да ги... Знаех си. Така. Сега сме с мило бъдещи. Ох! Ах ти! Това кръв ли е? Това е кръв. О, не, това не е кръв, това е рот. О, какво е това? Това ме тревожи. Но тези атаките им даже не са опасни. Това са гати безполезните същества, които им виси нещо от гъза. Това ми изглежда като бос място. Така, ако ви харесва клипа, ударете един лайк. Така подкрепяте много мен и моя канал. Който е много малък, затова ако сте нови и ви е харесва клипа, също можете да се абонирате. Опа. Защо такива? Well. There is nothing forlorn about you. Този без искам го дарих. You must be the other Ash, I suppose. Oh, finally, you have come. Oh, wondrous Ash, grant us our wish. Make the tales true and burn this world away. My lady must see flame. And you have only to show her. You are ash, are you not? Is it not fire that you seek? Surely you've seen the rot that afflicts our world, but that which fooled the good father
and buried the flame after we had all made up our minds too. So, please, grant us one wish. Make the tales true, and burn this world away. My lady must see flame, and you have only to show her. Oh, please, I am so terribly frightened of timidly rotting away like those... Така. Той ни кара да покажем пламък на неговата леди. Обаче, защото тук няма бонфайр. Това би било страхотно място за един бонфайр. Ма това ли са всички противници тук? Но те са много слаби. Защо тук имаш само един? Аха. Добре, нека просто продължим. А, ето го. Та-та-да, та-та-да. Така. Нека продължим напред. Така, това беше реката, в която бяхме преди малко. Значи сега сме в града. Или селото, не знам какво е точно. Защо на това опашката му е така? Вижте я. What? What? Окей, това е странно. Кво ще на кого бия? Опашката му остава закачена за някъде. Защо това ги бие? Какво е то всъщност? Това много ми напомня на едно чудовище от втората игра. Опа, паднах в ръката. Това тъпо нещо си мисля, че може да ме победи ли? Та то дори само не знае какво е. Заклещи ли се? Какво му стане? Така. Тук това ще може да го вземем по-късно, надявам се. В момента никой не ме гледа стрима, но обаче днес получихме два вилъра, цели два, за повече от 10 минути. Което много ме радва. Българската YouTube индустрия на клона джертичка глупост не е много развита, затова на български език не мисля, че ще стигна до много напред в YouTube. Но обаче аз и без това не искам да стигам много напред в YouTube, защото това ми е нещо като хобби, не по-скоро. А не работа. Много хора, които са в YouTube, всъщност работят, това има работата. Вместо да работят нещо нормално, са решили да работят в YouTube. Звучи много странно, но да. А на мен това всъщност не ми е работа, това ми е нещо като хобби по-скоро. Затова много не ме интересува.
колко абоната ще стигна или какво ще стане с този канал. Това не е важно за мен. Важното е да се забавлявам и да правя добър контент. Което се надявам, успявам да правя до някакви степени. О, добре, тук получихме още един ембър. Защо тук няма вход? Щупих нещо през стената. Вау. Това много ми напомня на едно място от Sekiro. Sekiro е една игра като тази. Обаче с самураи. Вътре. Мисля. Виждал съм клипчета на нея, но не знам точно историята и такива неща. И... Ох. Едно от клипчетата изглеждаше много като това място. Това изглежда черно. А, това от тези гадните. Те всичките са гадни, ама това е от по-гадните. Или бе? Мръсник. Смръсник. Така. Тук вътре. Всичките тези мисля, че ще се съживят. Ето. Не всички. Неизвестен брой от тях ще се съживят. Така. Оп. Тази стена защо е така леко щупена? Това видно не е нормално. Да ги има такива детайли в тези игри. Ох. Врата ми. Така. И имаме още 1 час и половина. О, не! Не ми кажа, че има магиосници. О, боже мой! Мразя магиосниците. Край се с теб, ти си магиосник. А! За малко да ме бутнат от покрива. А вие пък откъде знаете магии? Толкова сте нищожни. Оп! Отново ме съмъмват. Това не е живо. И това не е живо. Кое е живо? Нещо тук ще се заживи, сигурен съм. Или пък не. Така. Отново едно от тези гадните. Ох, паднах без да искам. Това не беше добра идея. Тук трябва някакси да може да се кача, сигурен съм. Но пък не. О, някой ме гледа. Здравейте. Ох.
Не, сега трябва да отивам отново там. Аз как всъщност стигнах до там преди? Тръгнах насам. Да, и настрани след това, наляво. След това по този мост... Не. Насам ли тръгнах, бе? Хо. Би трябвало да е насам. Така. Значи насам. И отново никой не ме гледа. Уникално. Не, не е било насам. А на къде тогава? Та има нещо. Оф, много се разсейвам. Аха, ние сега сме тук отгоре. Не. Ужас, чудовище. Макар че... Няма ли да има стълба, нещо, тук да мога да спусна? Оп! А! Гледал си, учил се и по какво? По какво си учил? По какво си се учил? Учиш се. Между другото, ако някой гледа това на клип и се чуди за какво говоря, говоря на такова. На хората, които ме гледат лайв и пишат коментари, обикновено са ми приятели и... Да, и ти говоря с тях. Макар че сега се загубих. А как вали сняг вътре? А не, всъщност не вали вътре, просто до тук. Не и на тази страна. Не знам къде я забравих. Забравих на къде тръгнах. Може би нагоре и наляво. И що да са грешни, бе? Майче беше някъде насам тръгнах. Какви са тези звуци? От тук съм минал, явно, защото всичко е мъртво. Така. Отгоре има едни от тези много експедитивничките, които ме нервират. Но сега поне е по-пълно с по-лесни енимите от първата игра в Ариендел. Ариендел или Ариендел, не знам. Това звучи като много красиво име за момиче. Ариендел. Ариендел. Така. Ето го. О, аз не знам, че мога да му го мушна, бе. Така. Явно на тези муждин ги мушним. През историята. Девети клас ще обяснявам през историята. Какво ще обясняваш? Ма не, чакай, не беше ли това? И Томас вика, че нещо щял да такова. Да преподава ли там, не знам. Що са грешни уроците?
Аз между другото си купих учесе по-рано тази година. Но много не го използвам, защото не ми се налага. Да се френднем в учесе. Има френд вариант за да се френднем в учесе. Не вариант, опция. Аре. Чакай. Обаче не знам как да вляза тук вътре. Ще ида да взема този айтем. Ще видя дали мога да вляза някакси в тази къща. Аха, отзад. От тук. От така. Слифа вътре. А! Бубулечки! Кючек боболечка. Там видях една църква, в която вляза. Се помолим на Джоспот. Мале, почти 50 коментара имам. Що не ти го дават? Да не си наказан? Е, почисти си. Кво ти пречи? А, да си починеш. Кво трябва значи да си починеш? Ти си почиваш, когато играеш. Лайк. Ти какво се едно вдигаш гиричка, когато таковаш? Когато играеш. Да си починеш. Не! О, не! Това беше лоша идея да влизам тук. Да, това не беше една от най-добрите идеи, които съм имал в живота си, но... А, не, хора. Да не цъкаш до след обяд. Екрани. Еми, не знам. На мен не ми пречат екраните. На мен не ми трябва почивка от тях. Не се изморявам много. Правя по 3 часови стримове. Аз ако се изморявах. А това как умира отведнъж? А не, не умира. Сега пак ли ще скочи онова? Отгоре. И те също могат да го мушнем, гледайте. Опа! Опа! Ето го! Да, тук е! Отново! Back again! Значи тия неща са истинската опасност. А не тези малките, които ги убиваме. Е, аре стига да искам да му го мушна. Ела, ела, ела. Обърни се. Ето. Ох.
Ne, stigă, șezem-o de umbră. Stop. Cry, end. Stop this right now. Malinka would be proud. Check this out. Къде се взе? Как ме удари през стената? Хакер, хакер! Той използва мощни хакове. Къде отиде? Ето го. Говньо! Изяш ми меча. Защо са ми толкова трудни да ги убия тези? Гнусни, гадни... гадове. А защо не влезете навътре? Или не можете? А, не, аз трябваше... О, боже. Добре, сега трябва да минам през всичко това отново. Сигурно просто ще ги избегна този път. Не искам се занимавам. Така, как се отиваше на там? От тук на лево. А, не. От тук налево, да. Ох! От... какво означава от? Не, не, никой не може тук за вас. Лизни се от мен! Майка ти не те обича! Животни, спрете се. Така, сега продължаваме нагоре. Трябва да отключа този шорткът там. Така, този път няма скачаме в църквата. Ще скочим извън църквата. Защото търпата е едно опасно място. Аз па се едно отваряме, баси вратата. Това моля се отвори тук. Да, може, но не е добра идея. Така. Аз всъщност мога ли да им вляза някакси рязко на тия гадове, за да не можете да ме видят? Не знам дали имам такава възможност. Така, тук малко така ще ги чизна. Защото ако навляза вътре и почна ги бия, ще умра за секунди. Няма ти се получи.
Той май не разбира, че няма да му се получи. А! Оп! Под мен са и двамата. Къде са? Как не го, как го нацелих? Така. Ще ми свършат стрелите накрая. А тези са скъпи. What? Аз съм агати магиосника. Араде, няма ли вече да умирате? Писна ми. Чуйте, защо не мога да стрелям толкова много време. Това е защото този лък е много тежък и всеки път като стрелям с него ми взема много от стамината. Е, не. Дадоха ти компа. Стига де! Това как стана? Добре. 19 стрелички ми остават, но те почти са мъртви. Затова... Как го избегна, гадно? А, най-сетне един я умря. Добре, само се спусна. Най-накрая. Нека видим какво има тук. Way of White Corona. Добре. Това беше добър избор да направим това, което направихме. Защото получаваме Миркъл. А на нас Миркъл... Не де! Оф! Пак ме съмъмват. От компа си. С друг акаунт. Скаут БГ, едно скаут БГ. Така. Петре, отивам цъкам на The Forest, добре. А, добре, живи и здрави. А тук отзад какво има? Инфекция, инфекция, а тя мърда ли? Не. Ох, знаех си! Знаех си, че нещо ще ме стресне, аз си знаех! Как е подкладенеца? Това нещо е вътре в кладенеца. Окей, бро.
Така, стрима вече 2 часа дълъг. Както вече казах, ще го спрям 2 часа и половина. Трябва да пия малко вода. За да не се обезводня и да ме заболи главата. Така. Съответно от другата страна сега му скоча вътре. И да взема това нещо, което беше на покрива. Не, къде мога? Тук мога, мисля, че. Да, тук мога. Ето. Ех, как го пропуснах! Лизнах го. What? Този звук чухте ли го? Издана ми го гърлото. Е така, така. Както казвам, тук не мога да правя много коментации, защото не знам какво се случва. Като цяло аз също го играя за първи път. Това място. И затова не знам. Не знам какво да кажа. Освен да коментирам на това, което се случва. Сега, ето това исках да взема. Душата на шампион. Страхотно. Така. Взехме всичко, което има за взимане тук. И така. Обаче аз си бях поставила една цел за този епизод, която все още мисля да изпълня. Едната от тях беше да видим DLC-то. Това правим в момента. Нали, съответно да видим DLC-то. Другата от тях беше да взем някои сорсерита. Един скрол, който да дадем на Орбек от Винхайм, който седи в нашото си местенце. Все още и чака да му нанесем скрол. Така, тук мисля, че има бос вътре. I've seen your kind. Ох. Time and time again. Как ме стресна. Every fleeing man must be caught. Every secret must be unearthed. Such is the conceit of the self-proclaimed seeker of truth. But in the end, you lack the stomach for the agony that you'll bring upon yourself. Всъщност не е така, мистър, не знам, Вихлем, не знам точно как се чете. Аре, ла! Аре! Ох, фана ме! I trust you've learned your lesson. Какво? Inside the cold painting, curiosity could be your cross. Гадняр, гаден. Ма, каква беше тази ръка, дето ме фана с нея? Фана ме с някаква ръка. Добре. Нека видим аналитиките на този стрим. Що всичко обърнато на страни. What? Айто, опрай се. Така, отново получихме 2 вилъра. О, това не съм го видял. В 11 и нещо. 11.40 и нещо. Добре. Трябва да отидем и да убием онзи гаден мангъл. Макар че на мен не ми остават много такива. Не, сега трябва и този да го бим, този мръсник. А, той падна някъде. Но ще се завърне. Или пък не?
Окей, може да се възползвам от това, че изчезна. И да убием този. Този гадняр. Like every fleeing man must be caught, but the... Ох! Жената трябва да види огън. И ти няма да ме спреш. Куче на исляма. Не, той се хилва. Гаден мръсник. Арде? Стига де! Стига се хилва! Гадняр! Само аз имам право! Къв си ти, че се хилваш? Yes! Не знам тоя пич за къв се е взела, ма... Не ми хареса за какъв се мисли. Forgive me, my lady. Yes, I did. I swore an oath. But I have failed you. Да, ти я фейлна. Елфрида. О, значи тя се казва Елфрида, а не Фрид. Елфрида. Звучи като много като Елеонор. А онази, която е малко по-късно в играта, се казва Филеонор. Лейди Елфрида. Този беше доста силен. Трябва да си призная. Оглеждам да не би да съм пропуснал нещо. И продължаваме напред. О! Окей. Фак да книги. Това нещо, с което мога да говоря ли? Омага, не, това е онази жена, лейдито на онзи. Онзи, който ни прати тук в началото. I believe. I feel the scent of ash upon thee. Thou art the one of whom Uncle Gail spoke. The one to show me flame. Да, тя ма племенница. Tis good. When this is done, may I return. The door is open thanks to thee. Tis good. I promised Uncle Gale I will... Tis good. When this is done, the door is open. Така. Така, че, не, че съм отворил някаква врата или нещо такова. Никаква врата не съм отворил. Матки, не знам за какво ми говориш. Ама окей. Не, не се отваря от тази страна. Естествено, че не се. Що пък да се? Аха, да, но обаче от тук се. Watch time ми се намали до 4 минути. Добре, нека продължим. За, така значи тя му била племенница последно, разбрахме.
Ne mobila priateľka a plemenica. Gadnia pozač. Dobre, tu strešte motnosť pozačte. Или фоллоуер, както се наричат. Тук отгоре на тази църква също има ли нещо интересно? Затова всъщност не знам дали е църква или някаква библиотека. Защото... Нали имаше някакви доста книги върху това? Ще трябва сигурно скоро да спирам стрима, защото баща ми се върна. Но ще го продължа за сега, за малко. Що не падна? Извинете. Ти хора не могат ли да четат? Баси. Така. Какво се криеш, бе? Така. Исках да дам един от скровете на онзи. Обаче това ще значи, че трябва да мина през Фаренхит. Аз не искам да минам през Фаренхит. Дайте ми на мина! Всъщност сега е добро време да отидем и да изпълним квеста на Гайл и след това да отидем и да вземем... Да, това ще направя. Така, сега като умрях достатъчно пъти... Можем да се върнем. При нашия приятел Йоу, всъщност се казва, не Гайл. Йоу, от еди къде си, забравих вече откъде е. И като се върнем при него, той се намира... Ето тук. Хоп. Здравей, Гайл. Така, той ми дава няколко безплатни левела, които аз ще вложа в... кръв. Then shall we begin? Bear. Then shall we begin? Bear. Then shall we begin? Bear. Той ми дава 5 безплатни левела, а трябва да умре 16. Then shall we begin? Bear. И ти дава 5 левела. И след това ще умре. Така, след това като ми каже това, е сега ще умре. Добре. Така. Сега мисля, че и него може да го изпратим. Heaven. Не, не можем. Сега е тъжен. Сега тъжи. Да видим дали нашия приятел Орм си е тръгнал. Не си е тръгнал. Ай.
Do not pick what? Yorm. Back again. I saw. Не Йорм, ми Орбек. Come again. Скоро ще ти донеса такова. Един скрол. Обаче, аз ще спирам стрима тук. Защото скоро ще трябва да ходя на едни места. И няма да мога да го продължа повече. С това се надявам да ви е харесал. Ще има още доста такива. Следващия път ще продължим с Ариамис. И ще вземем скоро на нашия приятел Орбек. Затова, благодаря, че гледахте. И да, довиждане!